Близо седмица едно музикално изпълнение споделя възхитата на хора с различни музикални предпочитания. В рефрена на шедьовъра лирическият говорител противопоставя хип-хопа ми на хип-хопа ти. Съществува ли вариант, при който правата ми да са по-добри, много по-добри от правата ти? Така започваме разговора с Георги Дръжанлиев, който е един от авторите на сайта праватами.bg. Здравейте, Георги, добре дошъл. Здравейте, добре заварили. Благодаря за поканата, за да може да разкажем повече за праватами.bg. И само да направя една корекция. Всъщност аз имам едно единствено право на сайта. Има доста други и по-добри от мен автори, които пишат в момента за платформата. Да поканим да участва в този разговор един от другите автори, само че по телефон. Защото днес нямаше правото да бъде в студиото. За Христо Милчев става дума. Здравейте, Христо, и на вас. Здравейте. Има ли такъв вариант да съществува конфликт между правата ми и правата ти, ако ги разглеждаме в опозицията, служител, работодател? Въпросът ми е и към двама ви, Георги. Ако можем... Да, Христо, заповядай. Да започна, защото интересен е въпросът. Несъмнено има такова противопоставяне между правата на служителя и работодателя, но те по-скоро, според мен, не са предпоставени от закона, а идват по-скоро от отношенията между двете страни и мястото, което всяка от тях взема в трудовото правоотношение. Не е ли законът този, който трябва да регулира същите тези отношения? Разбира се, да, и законът дава една добра уредба, но страните в договора са хора и едната от тях е по-слаба икономически, тя е служителят и работникът, а другата е работодателят, който това, че е по-силен в икономическо отношение, му дава повече възможности за злоупотреби, като това оправдава и появата на нашия сайт и в частност раздела е свързан с трудовото законодателство, където разглеждаме повече правата на служителите и работниците. И защото... мога да добавя също, че интересите на двете страни по договора са взаимно свързани и това предполага преди всичко разбирателство и добри отношения между тях, но това не винаги се получава на практика. Георги, вие какво ще добавите? Да. Правата ми в действие. Точно тук исках всъщност да допълня нещо, Христо. Основният нормативен акт, който регулира отношенията между работниците, служителите и работодателите, е Кодекса на труда и той възприема философията, че както Христо спомена, работниците, служителите са по-слаба икономическа страна, им дава различни права и правни възможности, но в практиката се получава така, че понеже работодателя като че ли има по-голям интерес от това, той търси повече информация и съответно е по-информиран за това какви права и правни възможности има като работодател, докато работниците и служителите се наблюдават тенденцията не толкова да се информират за това какви права и правни възможности, съответно и задължения. Срещу всяко право стои на срещното му задължение. Е уредил Кодекса на труда и другите нормативни актове по неговото прилагане. И няма някакси едно такова противоречие, колкото е въпрос на това кой упражнява и търси повече правата си, а не колкото това дали Кодекса на труда защитава повече едната или другата страна. Те са неразривно свързани. За да търсиш правата си, трябва да ги познаваш. Нещо, което ни липсва и за това вие и вашите колеги, вие сте студенти все още или вече завършихте право? Като стартирахме, бяхме студенти, вече повечето всъщност от нас са завършили. Някои от нас вече имат юридическа правоспособност. Скоро някои от нас станат и адвокати. Решихте да създадете този сайт праватани.bg. Да, аз съм един от съоснователите. На другия моя приятел и колега Станимир. Идеята се роди на 8 декември 2012 година в една сауна. Всъщност с него обсъждахме как много наши познати и роднини постоянно ни питат какви са правата ми в тази ситуация. В тази ситуация правата ми при проверка от пътна полиция, като отида на доктор и така нататък. Ситуации, които всеки от нас попада много често, всеки ден. И решихме да създадем едно място, където не само нашите познати и приятели могат да намерят отговорите на тези въпроси, но и цялото общество безплатно, като идеята е именно голямата мисия на проекта всъщност е повишаване на правната култура на обществото в страната ни. От 8 декември 2012 до 3 септември 2013. Нали толкова време ви е трябвало, за да стартирате? Толкова време ни трябваше да стартираме, да. Първо с него се
имахме така дискусии за изясняване на идеята, за да може да направим проекта наистина на едно добро, високо качество, за да е полезен на обществото ни. След като с него се уточнихме, се появи Департамента за правна култура, Сдружение в обществена полза, през което се реализира проекта ни, и много важна част, съставка след това за това, което е в момента проекта. Събрахме екипа, част от които е и Христо, и още хора, които може да се видят на сайта, благодарение на който екип в момента на правата.ми.bg е това, което е. Разграничавате във всяка област права на почит, права на хартия и права на ръба. Как се разпада едно право в процентно отношение на право на почит, на хартия и на ръба, ако да речем вземем правото да работиш на трудов договор? Да, преди да дам думата на Христо тук, за да обясни, искам само да направя едно уточнение за слушателите, за да могат да разберат. Това разграничение е свързано с един от наш доклад, който наскоро изкарахме, правата ни на работното място по повод 1 май, Деня на труда, където е разделено в съотношение 4 категории правата ми при започване на работа, по време на работа, при отпуските и при прекратяване на работа. Като този доклад е изграден на обратна връзка, споделена от над 15 000 човека в рамките на няколко месеца през сайта ни. Проучването е непредставително. Като сега Христо може да каже повече за конкретния въпрос, който вие ни зададохте. Христо, на вас разчитаме, за да ни разкажете как се разпада правото да работиш на трудов договор, ако го гледаш през призмата на това дали е право на почит, т.е. дали се спазва, дали е право на хартия, т.е. дали не се спазва, и дали е право на ръба, в случай, че сте забелязали практики, които заобикалят правото. Точно така, с проекта Правата ни в действие искахме да излезем отвъд написаното в закона и написаното в нашите статии, да проверим какво всъщност се случва на нашите читатели на практика, като права на почет наричаме тези права, които са нормативно определени и до голяма степен се спазват от нашите читатели, които сме допитали, които са около 15 000 души в период от 2 месеца, които са отговорили на нашите въпроси. Права на хартия са тези законово определени права и задължения, които остават само на хартия, за съжаление, защото в действителност гражданите действат по друг начин. А права на ръба са тези, които от една страна се спазват, но от друга не съвпадат с това, което се случва в живота на хората. Заобикалят се. Процентното изражение на ръба. И сега вече правото да работиш на трудов договор. А по същество, за да стигнем до правото да работиш на трудов договор, то неговото процентно изражение може да се разглежда от няколко посоки. Първо, като право на ръба, защото около 40% от хората, от гражданите, които са споделили обратната си връзка на сайта, казват, че започват работа без да сключват трудов договор. Което даже някои казват, че започват работа, сключвайки устен трудов договор. Да, това беше другото нещо, което ще да добавя, което такова нещо като устен трудов договор няма. Не съществува. И двете са еднакво опасни. Използвам думата опасни, защото когато има устен трудов договор, което всъщност такова нещо не съществува, или няма сключен трудов договор, което е на практика идентично, се получава така, че работниците и служители са изцяло лишени от защитата, която Кодекса на труда им дава, и всичките права и правни възможности, от които биха могли да се възползват. Разбира се, работодателите като страна също биха могли да бъдат ощетени по много начини, но както уточнихме в началото, Кодекса на труда възприема философията, че предоставя повече права и правни възможности на работниците и служителите като по-слаба икономически страна. Така че точно този момент с сключването на трудовия договор и това, което споменахме, че има голям процент от хора, които споделят, че не изключват такъв или че изключват устен в кавички, е притеснителна тенденция, в която цялото ни общество трябва да работи в посока поправянето на тази грешка. Това сключване на устен трудов договор част от правото на ръба ли е? Не. Да, слушаме те. Да, прощавайте за намесата. Това, че няма подписан трудов договор, лишава страната, работника и служителя да се ползват предимствата на трудовия договор. Да, ние това означава, че той не може да се ползва от предимства като годишен отпуск, като обществено осигуряване, осигурителен стаж и много други. По този начин се ощетява и данъчната и осигурителна система. След това страдат обезщетенията, пенсиите и различните други осигурителни плащания. А това право, дори да не е
да не надминава повече от 50% отговорилите да не са сключили трудов договор, ние го включваме към правата, които са на хартия, тъй като смятаме, че дори един малък процент да не участват в трудовия процес с трудов договор, то това е особено притеснително и е проблем, върху който трябва да се работи. Вас като юристи, кой тип право ви притеснява повече? Правото на хартия или правото на ръба? Георги? Да, разбира се, че правото на хартия, защото то след себе си води последици, които влияят на цялото ни общество. Тук имаме неща, които са определени от законодателя, но ежедневните практики всъщност показват, че се случват съвсем различни неща. Дори има такива, които са неправомерни и ощетяват дадени лица, което само по себе си е грешно. Тоест тук навлизаме дори в една още по-специфична категория, в която дадени права и правни възможности са нарушени и тяхната възможност за защита в определени моменти дори е отрязана. Това влияе негативно на цялото ни общество, както споменах, и както държавните институции, така и ние като граждани, т.е. взаимно частния и публичния сектор трябва да работят в посока тези неща да се поправят. Защото в противен случай неправомерни практики се превръщат в ежедневие, което е точно обратното на това. То е точно обратното на това, което цели закона, да уреди по равнопоставен начин обществените отношения, за да може обществото ни да се развива в икономически аспект. Христо, от кого зависи това правото на хартия да бъде право и на почит? Правото на хартия. Това зависи от всички нас, гражданите на това общество, които сме еднакво ангажирани към случващото се в него, и законодателните промени също зависят и от нашето мнение и ние се опитваме да го намерим чрез този проект, който изпълняваме. И сме последователни в стремежа си да застъпваме нашата гражданска позиция и да я търсим от нашите читатели. Да познаваме и да отстояваме правата си, всъщност е една основна съставка от това да сме активни граждани, от което зависи не само нашия личен живот като индивиди, ами стандарта на цялото ни общество се повиши в някакъв аспект. Абсолютно. Да, но когато сме в позицията на икономически зависими, слабата страна, тогава много често нямаш друг избор, освен да приемеш правото на хартия, че и правото на ръба. За жалост. Такова право на хартия, да. За съжаление, увереността и високата безработица понякога ни карат да склоняваме и да не се противопоставяме на изисквания на работодателя, които нямат законова основа. Но все пак трябва да се знае, че отношенията в трудовия процес трябва да са основани на взаимно доверие и разбирателство, което... Това е идеалният вариант. Което трябва да се стремим всички, и работодателите, и работниците. Аз искам тук да допълня във връзка с част от количествените качествени статистики, които получихме като обратна връзка от гражданите точно във връзка с правата ми на работното място. Имаше няколко тенденции, които за нас са притеснителни, макар че имат и своята положителна страна. Голяма част от хората споделят мнение, че в случай, че те са информирани за правата си и разберат, че те са нарушени, 1/3 от хората, споделили обратната си връзка, споделят, че не биха предприели каквито и да е действия, за да ги защитат. И не само, те споделят липса на вяра във възможността държавна институция или юрист или адвокат да им помогне те да отстояват своите права. Тоест тук не говорим за това само, че има една неинформираност от страна на обществото ни, ами се наблюдава едно още по-притеснително явление, че всъщност има липса на вяра от страна на хората, че те самостоятелно или благодарение на частна или публична организация биха могли да защитават правата си. Което е един фактор, върху който цялото ни общество трябва да работи в посока това нещо да се промени. От друга страна, разбира се, може да гледаме нещата и от това, че другите 2/3, които са споделили, разбира се, са казали, че в случай, че са информирани за правата си и те бъдат нарушени, те ще потърсят защита по един или друг начин. Правата ми има амбицията да представи всички права, които ни се полагат, покрай правото да сме живи изобщо. Затова една от рубриките в сайта се казва "Предложи право". Сред предложените права е правото да гласуваш. Имате ли обяснение за лекотата, с която се отказваме от него?
Амбицията да представим всички правни възможности ние имаме, както смятаме, че имаме способността и възможността да го направим и сме последователни в този стремеж. Като рубриката, която споменахте, Предложи право, тя дава възможност на нашите читатели да ни подскажат за конкретна житейска ситуация или за да, и ето ви житейска ситуация. Ето ви житейска ситуация, правото да гласуваш. Питам ви, защо с такава лекота се отказваме от него? Правото ни да гласуваш. Да, ако мога тук Христо след малко може да каже за правото ми на глас. Ние имаме такова право на сайта, което е разработено, но по конкретния въпрос, който вие ни задавате, отново изразявам лично мнение. Според мен ситуацията е обвързана с това, че обществото или една част от него, малка или голяма, ние нямаме точни статистики за това, има отново липса на вяра в това, че ако си даде гласа за една или друга организация, това би имало някакво значение директно в краткосрочен или в дългосрочен аспект за нея. Това е следствие на много фактори, които са натрупали през годините. Сега трябва да отделим много време, за да ги анализираме и да изразяваме лично мнение. Аз подкрепям изцяло позицията, че това отново е право. Тоест, всеки от нас трябва да отиде, за да може да го упражни. Няма кой да го направи вместо нас. И от него зависят редица неща. Тоест, ние не трябва да си мислим, че не гласувайки или не гласувайки няма никакво значение, защото не е така. Право ли е да продадеш гласа си? Това определено не е право да продадеш гласа си. Това е право на ръба. Това е нещо, което по-скоро спада към категорията, която ние не споменахме днес, мнението на хората, ако може да го трансформираме в някаква неправна възможност на хората да го направят това нещо. Защо го правят? Сигурно всеки си има различни причини, но отново може би са свързани с нещата, които Христо спомена, като безработица, както е образно казано, когато ножа е опрял до кокъл, ти като не мислиш в дългосрочен аспект какво може да се случи, ако гласуваш за дадена организация, ами ако някой ти даде 20 или 50 лева, за да продадеш гласа си, като няма какво да ядеш утре, хората, когато физиологичните им потребности не могат да се задоволят, е много трудно да мислят в дългосрочен аспект. Коя е следващата категория права, към която имате интерес? Следващата категория, към която сме се насочили и вече функционират въпросниците за нея на сайта ни, са граждани и администрация. Любима. Да, за нея. Те са всъщност два раздела. Ние ще обединим следващия ни доклад в двата раздела. Има отделен за граждани и отделен за администрация. Между другото, там са включени и различните права във връзка с избори и гласуване. В момента вече на някои от тях са закачени въпросници, за да може хората да споделят обратната си връзка. Всеки ли може да участва в тези въпросници? Всеки може да участва. Те са изцяло свободни, анонимни, т.е. хората могат да споделят наистина какво се случва с тяхното мнение, с техните като права. Гласуването. Анонимни. Да, тайно. За гласуването термина е тайно, да, и тук може да се използва същия термин. Като ще събираме обратната връзка през следващите месеци, доклада ще го представим в началото на септември месец. Повод да се срещнем отново с вас. Дано. Благодаря ви. Успех желая и на вас, Георги и Христо по телефона, и на колегите ви, заедно с които работите по юридическата платформа. Благодарим и ние. Успехи на вас. Правата ни.bg.